всички 18 анестезиолози в отделението за анестезия и интензивно лечение с токсикология трето ниво в Университетската многопрофилна болница за активно лечение професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора ще депозират оставките си на 18 март. Те не са съгласни с заповедта на изпълнителния директор доктор Петър Атанасов. Трима от специалистите да бъдат командировани в клиниката по анестезия, спешна и интензивна медицина, което беше в структурата на бившата университетска болница преди обединението на двете здравни заведения. Заповедта е връчена на 15 март с задна дата от 6 февруари. Озадачена съм от факта, защо го научавам 36 дни след като е издадена такава заповед. Всички сме несъгласни, защото колегите ми покриват 365 дни, работим нон-стоп, спешност в три сектора. Сме 12 човека с специалност и е страшно натоварено. Всъщност, предполагам, че тези структурни промени, които се осъществяват, трябва Касим да се обезпечи със собствени кадри. Но не на гърба, може би на отделението, в което работя. Изпълнителният директор на болницата заяви, че командироването на тримата анестезиолози е за да бъде осигурено максимално ниво на компетентност на отделението с цел привличане на повече средства. Вътрешната заповед касае вътрешни размествания, които няма да се отразят на никоя структура, просто ще се съхрани едно такова ниво на една също важна структура. Завеждащият отделението по анестезия и интензивно лечение в болницата в Стара Загора, доктор Атанас Бадов заяви за телевизия Европа, че още в понеделник ще депозират заявление за напускане. Ще седнем, ще разговаряме, ще се изслушаме и ще вземем възможно най-доброто решение за болницата, но мисля, че има известно преиграване в това отношение. Никаква драма няма да се получи. Не обичам да ме манипулират и съм много решителна и мога и да напусна. Зависи от много неща. Дали отделението по анестезия и интензивно лечение в Университетската многопрофилна болница в Стара Загора ще остане без анестезиолози или ще се постигне разбирателство, ще стане ясно на 18 март.